Завръщаме се отново в столичната зала Терялица да проследим и второто полувреме на двубоя от деветия кръг на Българска баскетболна лига Зона Запад между съставите на Локомотив 2020 и Атлетик. След първите 20 минути 39 на 21 за възпитаниците на Георги Младенов, които са в бели екипи. След малко ще ви кажа и стартовите 5 срещу тях в червено с състезателите на Атлетик, водени от Константин Касъров. Има някои отсъстващи, но сега ето какво хубаво начало, ударно бих казал, на червените с тройка на Денислав Иванов с номер 11, 39 на 24. За тези от вас, които сега се включват на живо в ефира на B1B Sport TV, накратко едно резюме до момента. Първите 5 минути 14 на 0 без Локомотив, отчаиваща предина, но постепенно червените така се посъбудиха. Върнаха няколко коша, най-вече и тройки. И не че разликата е малка, но така вече по-смело поглеждат към таблото на Локомотив. Иван Павлов сега много хубав пробив при цялата обрана на съперника. Най-резултатни до момента за Локомотив Васил Михайлов е с 10 точки и 10 борби. Антон Диков е с 9 попадения. Толкова има и Ставрев. Сега опит за тройка на Панчев. Несполучлив. Михайлов спечели борбата. Продължава сам да дриблира. Нарушение срещу него. А за червените с 6 точки. Трудно можем да кажем, че се е отличил, но най-много има Александър Димитров. След 3 много хубави бързи контри, които той успя да завърши сам под кошието. Диков сега стреля от тройката. Бе принуден, тъй като изтече времето за атака. Не успя. И отново възможност сега за играчите в червено още да стопят под немалкия си пасив. Радослав Йорданов сега с номер 13. Също направи няколко много хубави бързи пробива. Много неточна стрелба сега на Румен Янакиев. Отново Васил Михайлов към Антон Диков. Пак тройка. Този път обаче е много добро изпълнение. 42 на 24. 12 точки вече за Диков, с което той става най-резултатния. И чаква сега Иван Павлов. Да се включат Панчев. Сам ще играе и бележи първите си две точки. Калоян Панчев, атакуващия гард на Локомотив. 26 години. И разликата отново 20, 44 на 24. Значи трето поредно нападение. Изключение на тройката преди малко на Денислав Иванов. Не се разбират нещо в атака. Момчета Константин Касъров, който прави много смени с цел да накъса играта и сериите на съперника. Спечелиха си борбата след опита за тройка на Димитров. Сега Иван Павлов най-добре позициониран там. Васил Михайлов, отново Павлов. Реши да пробва и той късмета си от зоната за три точки. Не влезе този път. Още един хубав пробив в червено и отново на Денислав Иванов. 44 на 26. Продължава атаката на Атлетик. 3 минути и половина от началото на тази трета четвърт. Опит на Александър Димитров. Без каквато и да е подготовка, опитват да бележат тройки. Не им се получава за сега на момчетата в червени екипи. Ставрев.
Нова тройка, този път на Калоян Велинов. 47 вече станаха точките на Локомотив. Така, спокойно си играе, когато имаш аванс от 20 точки. Трети опит на Димитров и трети път. Не се разбрака сега с Янакиев. Отново доста смени в червено. Завърши се с номер 15. Рикардо Масафра. Иван Павлов добре се справи там с персоналния си пазач. Ставрев пропусна, но пък бе дублиран добре от Васил Михайлов. И той вече с 12 точки. Колкото има и Диков. 49 на 26. Продължава да расте преднината. 23 пункта е вече тя за белите. Които уверено вървят към четвъртата си поредна победа и с 9 точки малко ще се качат в класирането. Макар че то е много относително още. Ще отбелязваме хубаво изпълнение от дистанция. 49 на 29. В средата на тази трета четвърт Иван Павлов много хубаво проби. Ставрев взе борбата. Съвсем малко не достигна отново Калоян Велинов. Да увеличи актива си с 3 точки. Запазва се. Отново най-бърз тук е Кристиян Ставрев. Припрени действия, ни предизвикани грешки. Затова и резултатността е така сравнително ниска. Тъй като снощи имахте възможност да наблюдавате 4 мача в нашия ефир от зона Запад. Хебър и Локомотив стигнаха до, бих казал, близо 100 точки до 98 и двата отбора при успехите си. Сега още една тройка от дистанция за Васил Михайлов. 52 на 29 и 15 точки за него. Промени и двата състава. Михайлов. Добре се разви тази атака. Жалко, че финала не бе по най-добрия начин. Хубав пас. Александър Димитров. Силно докосване към Радослав Йорданов. Отскочи малко по-рано. Обаче Любомир Халкалиев и виждате каква битка там от страничната линия. Христо Михайлов сега се е появил в игра. Напуска Александър Димитров. В игра се завръща Денислав Иванов за червените. О, 20 пункта е предината на Локомотив 2020. Нарушението е на Христо Михайлов. Атакуващия гард на Атлетик Денислав Иванов ще изпълни. Два наказателни удара. Пропуска първия.
при втория успя. 52 на 33. Отново Васил Михайлов започва атака за Локомотив. Ставрев. Изчакват сега. Ясен Милов също за втори път се появява. Другия плеймейкър на успява Васил Михайлов да реализира и да пробва след това да увеличи още актива си. По-малко от 3 минути до края на третата част. Разликата се запазва около 20 на точки в полза на Локомотив 2020. Точен е тук Васил Михайлов, т.е. Христо Михайлов, простете. Двамата с еднакви фамилии са, но са едновременно на терена. 12 е Христо, 16 е Васил Михайлов. Виждаме, че Георги Младенов подготвя нова смяна. Но Васил Михайлов печели борбата, ако не се лъжа, 12 след те в негови актив. Отдавна направи дабл-дабл. Още две точки за Калуян Велинов. Напуска сега Христо Михайлов. Седне да си почине малко. Преса от страна на Атлетик. Се опитат да затруднят изнасянето. Васил Михайлов, Камилов. Антони Уилиев е влязъл на мястото на Христо Михайлов. С номер 9 в червено е Михаил Костадинов. Той малко по-рядко се появява в игра. От трина позиция бележи Денислав Иванов. Сравнително добър матч за него. Антон Диков. Не успя този път. Опита се Костадинов. Изтегли се от зоната за тройката. Малко повече от минута до края на тази четвъртина. Много сарийски сигнал. Георги Младенов е на сарийската маса. Има диалог сега с един от реферите. Предполагам, че има своето основание. Няма нужда от нагнетяване на напрежението. Спокойно си върви в боя. Видимо е доста на Георги Младенов. На Николай Гайтанджиев. Може би за това нарушение, което сега изпълнява Денислав Иванов. 56 на 36 е резултата. 20 точки пред нея за Локомотив. Една минута преди края на третата част. Васил Михайлов сега изпусна топката. За него в късмет.
И Бояджиев не успя да я укрути. Диков опита тройка. Продължава атаката на Локомотив. От още няколко секунди на разположение до края на атаката. Бележи тук Христо Михайлов. Но и две точки. 58-36. Имат време и за отговор съперниците им. Даниел Петров. Но тук лошо се подхлъзна неговия съотборник. Дълна, че си приземи. Не, изправил се веднага. Зачита се коша на Христо Михайлов и ще изпълни един наказателен удар. Не, това беше Антон Диков, простете. 60-36. Надявам се да се успокоил малко Георги Младенов. Румен Янакиев на мястото на Александър Бояджиев. Бележи Диков. И той е вече с 15 точки. На 36. 25 вече е аванса на Локомотив 2020. Десетина секунди до края на частта, но по-малко за атака имат червените. Сбъркаха и сега възможност с лекота Васил Михайлов да ги накаже още веднъж. 63-36. Така и приключва тази трета част. 24 точки отбелязаха белите срещу 15 на съперника. И ще имат кратка пауза преди финалните 10 минути. Край на почивката, началото и на финалната четвърта част между съставите на Локомотив 2020 и Атлетик. 63-36, убедително водят момчетата на Георги Младенов. Просто с каква разлика ще стигнат до успеха.
два неуспешни опита и на двата състава. Най-резултатният до момента, малко поглед и върху статистиката. За Локомотив е Васил Михайлов с 17 точки и 15 борби. Давал за него. Близко до там е и Кристиян Ставрев, който също има 12 борби, 9 точки. А 15 победени има Антон Диков. За червените най-много е облязал Денислав Иванов 11 пункта и Александър Димитров 9. Дига ръка сега номер 13. Нарушил е правилата Антонио Илиев. Пропуска обаче тук Димитров. Възможност сега да направи 10-та си точка. Много не успя. Взе борбата Васил Михайлов. Нарушение срещу играча с номер 9, Ясен Милов. Иван Павлов към Васил Михайлов. Виждам, че се успокои вече и Константин Касаров. Явно се е примирил с поражението. Трудно може да се прибере някой наставник с загубата, но явно с оглед на разликата на класите е наясно какви са възможностите на неговия отбор. Не се разбраха отново Янакиев, сега и Димитров. Хубава игра в защита на играча с номер 6, червено. Добре блокира чисто. 5 на 3 има числено преимущество. Много добре отиграно тук. И това, което пропусна преди малко, сега го реализира. 11 точки за Александър Димитров. 65 на 38. Отново той много високо отскочи. Опитаха се с тройка сега още малко да стопят. Само обаче е тук в предни позиции Кристиян Ставрев. Трябва да изчака своите съборници. Васил Михайлов се обърна и видя, че няма кой да му попречи да направи нова тройка. 20 в неговия актив са точките вече. Борбите 16, а преднината 30 точки за Локомотив срещу Атлетик. Наистина чертава се тежка загуба за червените, които са на път да инкасират 8 поредна загуба. Сега тройка много на Александър Димитров. 14 точки за него, 68 на 41. Имаше малко напрежение в края на третата част, но всичко мисля, че вече е спокойно. Няма нужда от нерви. Двойна смяна в състава на Локомотив. Такава има и при червените. Напуска Янакиев. Тя вече е традиционна смяната на мен. Връща се Александър Бояджиев. Шест минути и половина до края на тази среща, която е с предопределен край. Въпросът е с каква разлика Локомотив 2020 ще стигне до четвъртата си победа в шампионата. Ставрев. Не успя сега да стигне до борбата. Тук нарушение на Иван Павлов. Застана тук на пътя на Радослав Йорданов и той сега. Не знам колко са отборните нарушения. Мисля, че са малко за
Локомотив. Близко бе до поразяване от тройката. Йорданов завъртя се топката, не пожела да влезе. Здраво се захапали двамата плеймейкъри. Павлов на белите и Йорданов на червените. Няма да бъде зачетен кошът сега. Решението е на Николай Гайтанджиев. Напуска Даниел Петров. Игра отново Денислав Иванов. И номер 15 Рикардо Масафра. За червените. Малко повече от 5 минути до финалната сирена. Димитров не се притеснява да стреля. Отново втора поредна тройка за него. Браво на Александър Димитров. Мисля, че вече 17 точки направи най-резултатния състава на червените. Отличен пас сега. Много хубав поглед на Иван Павлов. Оставен под коша. Бележи Антон Диков. 70-44. Позанемариха защитата. Играчите в червено. Хубаво като замисъл. Не може обаче да стигне. Ето видите, по-бавничко се предвижват играчите на Локомотив в предни позиции. Ето това е много бърза и скоростна атака. Отлично реализирана от Кристиян Ставрев. И той вече е създавал дабл 11 точки и 13 борби. Тук увлече се в индивидуални умения Любомир Халкалиев. Крайна сметка не успя да завърши добре атаката. Васил Михайлов. Много хубав пас и отново Ставрев. 13 точки за него. Диков сега, може би Васил Михайлов ще напуснат. Също и Кристиян Ставрев. Да, ще даде Георги Младенов шанс за изява и на тези играчи, които по-малко и по-рядко се появяват в игра. Много смени в другия отбор прави Константин Касаров. Че целият отбор. Халкалиев ще изпълнява. Пропуска първият наказателен удар. Успокоява го неговият съотборник. Да видим. Коригира се при втория. 45-та точка за Атлетик. В рамките на 30-те се движи преднината. Велинов се е върнал в игра заедно с Ясен Милов. Преса за червените, виждате тук. Видим дали това ще проработи. Сарийски сигнал тук. Грешка при нападението на белите. Спокоен е Георги Младенов този път. Не се ядоса, макар че бе елементарно сгрешена топка. С номер 5 виждаме сега и Мартин Бянков за първи път от началото на двубоя с номер 5. Както и Мартин Младенов с номер 4. 3 минути и половина до края на тази среща. Убирително Локомотив 2020 води в резултата и се доиграва матча. Въпрос е, че сега е момента двамата треньори да използват различни игрови схеми, които при друго развитие на обстоятелствата и неясен край нямаше да могат да направят. Антон Диков
Милов. Пропусна. Панчев също при добавката. Бележи и е фаулиран. Денислав Иванов. 13 точки има той, 17 има неговия съотборник Димитров. 7-4 на 47. Четиринайста точка за Иванов и 48 за отбора му. Нарушението е на Рикардо Масафра. Точно 3 минути до края. Христо Михайлов. Сега ще има възможност и той да увеличи актива си. Не успя при първи опит. На 26 години тежкото крило на Локомотив 2020. При втория се коригира 75 на 48. Хубава тройка и на Калоян Панчев. 78 на 48 и отново 30 точки е предината на железничарите. Тук видяхме за малко отново се е появил Петър Каменски. Той малко престоя на площадката днес. Сега ще го видим как изпълнява наказателни удари. На 20 години. Първа точка и за него в тази среща. 78 на 49. Хубав пас на Милов. Само докосване той към Велинов, а пък Христо Михайлов завършва усилията на тримата. 80 на 49. Най-голямата разлика от началото на срещата. 31 точки. Доби смело сега да стреля от тройката Каменски. Като че нямаше добра видимост. Милов. Вече девятки в спорт тук срещу него Костадинов. Минута и половина до края. Нарушение сега срещу Христо Михайлов. И Диков тук имаше добавка. Какво е решението на съдиите?
бележи Диков. 16-та точка за него. 83 на 49. Все по-голяма става разликата. Браво на Каменски. Тук много добре дублира своя съотборник Даниил Петров. 83 на 51. Поне минаха бариерата от 50 точки. Сега обаче тройка 86 на 51 са точките. 35 пропусна под коша Михаил Костадинов. Панчев тук бе толкова сигурен, че ще вкара. Все пак придобавката го направи. 88 на 51. 37 точки е разликата. И отново Каменски. Браво на момчето. В рамките само на минута-две реализира 5 точки. Опита и тройка. 88 на 53. Това ли ще е крайният резултат? 35 точки. Имат още на разположение 20 секунди, но вече се поздравяват играчите на двата отбора. Това означава, че няма да атакуват тези в бяло. Така, убедителна победа. Тази среща, която бе от деветия кръг на редовния сезон на Българска баскетболна лига Зона Запад в А-група Локомотив 2020 надигра с 88 на 53 състава на Атлетик, воден от Константин Касаров. И легендата Георги Младенов записа вече четвърта победа срещу само една загуба. 9 точки. Предвиждат се малко напред класирането играчите на Локомотив 2020, които имат и 3 отложени срещи. Това е пак и 8 поредно поражение за червените, които ще останат на дъното в класирането заедно с Политехника и вторият тим на Балкан. Но видяхте как ботевградчани опитаха да изненадат фаворита, така че много е интересно в тази Зона Запад. Не пропускайте преките предавания в ефира на B1B Sport TV. А след днешният спортен маратон в нашия ефир от мен, Красимир Николов, и от целия екип ви желая приятни минути с нашата програма.